Здравейте, почитатели на YouTube, аз съм Любчо. Сега в този клип ще ходим при канибали и отвърли хора от обществото. Ето ги. Трябва да съм потая да не ме нападнат. На вечер е най-добре, защото ги гърма с лайтера. Сега дали ще стане? Ето, може да го видите. Сега ще го гръмна. Как се чува? Уау! Ето отгоре има донар или някакъв спича, не знам точно те. Добре. Айде не трябва. Добре, явно, че тук няма да минем. Къде отиде джипа? Ето. Хайде дай. Не имаш толкова строго, не мога да си изкатериш. Ооо. Вечна коса. Как се щупи? За малко. Ходи, че още може да се кара. Не знам сега дали ви го показах, но ето ако някой е ходил, ето тук се намира точно. Ако някой е ходил, може да напише. Добре, още малко. Добре. Да не може да тук. Падна. Сега ще ходим и странаме. А така, ето ги. Ще извадиха пистолети даже. Те бягат. Ето. Вижте. Добре, защо трябваше да падна? Не. Добре, да падаме. Хайде, чуйте. Явно не ме иска слуха. Явно не съм чист. Какво беше на камбана? Край хора, това ще всичко от този клип. Покалка! Ако ви е харесал, дадете му един лайк и че това в коментарите напишете коментар. Това беше всичко от мене. Чао!